Здравейте, казвам се Митко, работя в EVM от 2015 година. Казвам се Петя Николова. От известно време съм ПЕП инструктор на нашия отдел. Преди няколко години въведоха ПЕП в нашето дружество, като това е един проект, най-общо казано, по почистване на работното ни място. Имаше един списък с няколко прости, лесно изпълними правила, които всъщност дадаха много голям резултат. За мен беше едно предизвикателство, защото аз също бях доста хаотичен човек. Абсолютно организацията на работата неизменно се изразява и в семейството, и в вкъщи. Навиците, които сме си изградили с години, много трудно се изкореняват. Наложи се с малко по-голяма доза креативност да измисля начин, по който всички хора да се включват в почистването на бюрата. Реших да измисля нещо като сливи за смет, но праскови за смет, който си изхвърли част от ненужните материали и всъщност си взима плод. Това, което се промени след проекта, всъщност е едни много приятни, приветливи бюра. Работата ми много гладко минава, изобщо не усещам никакво напрежение, стрес. По-организиран работен ден, по-приятна за работене атмосфера. И всеки един ден е приключение за мен. Казвам се Дафинка Бочева и работи в EVM България електроснабдяване. Казвам се Нели Панчева, фармацевт съм и работя в аптека. Всяка професия и длъжност е отговорна, но мисля, че на съпруга ми е малко по-рискова. Той е електротехник. Нашата дъщеря знае, че тати оправя тока на хората. Рискова е тази работа, която застрашава по някакъв начин здравето и живота на работещи или хората около него. Живота е най-важното нещо. В смисъл, аз се сблъсквам също с това нещо всеки ден. Някой път се налага да работят по високо напрежение, за което, разбира се, имат необходимите екипировки и инструменти, но все пак това за мен по принцип е най-стресиращо. Броят дни, които са без аварии, без инциденти, за което получават награди, нали, последствие. Едната от тях е един орден, който той подари на нашата дъщеря и тя е много щастлива с него. Щастлива съм, че има работа, която него го радва. Нали, много малко хора вече са щастливи от работата, която работят и за мен това е най-важното, че той е щастлив и се гордея с това. Да. Ние управляваме може би повече от 19 000 трафопоста. Поддържаме над 60 000 км мрежа. Но в крайна сметка не е това най-ценният актив на нашата компания. Най-ценната инвестиция в компанията това са хората. Това са здравите, мотивирани колеги, които осъзнато и с удоволствие изпълняват своите ангажименти по отношение на безопасната работа по тези съоръжения, които ние поддържаме. Най-важно е колегите да разберат, че те самите са най-важни за личната си безопасност. Проектът се състояше в това да почистим част от трашното корито на река Сивковска. Проблемната част беше в самия град. И естествено втората част от акцията беше да пуснем рибки, които да заживеят отново в почистената река. Самия проект се състояше в това да поставим 5 броя бутонни кашпи, в които да поставим цветя. Отделно засадихме в парка. Целият персонал от кметство село Бяга участва наравно с нас при реализирането на тази идея. Всеки един човек по един или друг начин е добър, но времената, в които живеем, го кара тази доброта да бъде потисната. Имайки възможност за подобен проект за такава кауза, казах, че трябва човек да опита. Доброволците са в принцип героите на нашето време, когато си доброволец, правиш нещо добро. Следващата идея, която смятам да реализирам отново в Родопите. Много е радостно да видиш различни хора с различни интереси, обединени около една кауза, около една идея и да виждаш как се реализира тази идея. Просто чувството е неописуемо после.
Казвам се Людмила и съм част от отдел енергийна политика и околна среда. Казвам се Йордан Христев, ръководител на група обслужване на клиенти в КЕЦ Пловдив Център. Кампанията с рамки ми хареса, защото беше много лична, емоционална и показва ежедневната работа на всеки един от нас, но отличено. Приятна атмосфера създава на работа в самия КЕЦ, като виждаш по стената колеги, тя те кара да се чувстваш и горд, да имаш стимул за работа. Човекът на снимката го познавам, защото е мой колега. Казва се Валентин. Това, което виждаме на плаката, е кампанията за обезопасяване на стълбове, за монтирането на щъркелови платформи. И тази кампания беше изключително успешна, беше отличена на международно ниво от германска организация. Отляво Христо познавам лично. Работим така от 5-6 години. Главно в проекта СДО, който се казва за дистанционно отчитане на електромерите. Този проект е много успешен. Разбира се, че заслужава да има плакат. Когато за първи път видях снимките, се зарадвах много. За успеха спомагат много фактори, но това, което за мен е най-важното е имането на ясна цел, усърдната работа и екипа за постигане на тази цел. Индивидуализма трябва винаги да остане повече на заден план, защото работата е такава, че го изисква. С Христо имаме доста шеги и закачки. Лично той първия път, когато дойде в КЕЦ, след като вече бяхме сложили неговия плакат, му обясних, че всяка сутрин така се, като видя плаката и се кръстя. Когато сутринта видиш икона срещу тебе, трябва да се кръстиш. Ние с Кати живеем заедно доста време, познаваме се вече от страшно много време и реших, че трябва да преминем следващата стъпка и предложа брак. И докато търсих пръстен, намерих Радово. Сайта за EVN и така свързах се с вашия екип, организирахме всичко и добре, че се получи. Наистина нищо не подозирах през цялото време. Мислех, че просто се разхождаме, снимаме някаква реклама. Нямах идея, че ще се получи това нещо. Притеснение дали ще се получи инсталацията нямаше, тъй като и на тестовете всичко мина перфектно и всичко беше екзекутирано много добре. Чувство да разчиташ на други хора, за такова нещо си беше малко паника, но в крайна сметка всичко беше много добре направено. Спомням си, че бях малко притеснена. След това просто се впуснах в нещото и после си спомням само една емоция, една вълна от емоция, която ме заля. Катя нямаше шанса да ми съобщи, че е бременна, защото си живеехме заедно и беше кумулативен процес, просто го открихме. EVN е комфорт и сигурност за нашите клиенти и едно много добро място за развитие за нашите сътрудници. Успехът на EVN се дължи на търпение, на хъс, на упоритост и на 2200 сърца, които са впрегнати в мисията EVN. За хора от всякаква възраст, от всякакъв пол или национална принадлежност, за хора, които искат да носят отговорност, искат да виждат резултати и искат да работят за един от най-важните сектори в нашата държава, енергетиката. Да останеш в България е кауза и любов към държавата, към родината и към близките си. EVN е една от най-големите компании у нас с реализирани инвестиции от над 1 милиард и 600 милиона лева. Това е едно изключително постижение за мащаба на нашата държава и на нашата икономика. Този успех е споделен с нашите клиенти и с нашите сътрудници. Това вече 14 години. Ние знаем защо сме тук. За една по-добра и по-сигурна енергийна инфраструктура, като една от основните предпоставки за развитото общество и развитата икономика. Но ние сме и тук, за да даваме перспектива на младите хора, че се заслужава да останеш или да се върнеш в България, да си сред своите близки, сред твоите приятели и да споделиш своите щастливи мигове с тях.